Струва ни се на всички от служебното правителство, а мисля, че не само от служебното правителство, че крайно време сериала Игра на избори да приключи. Хората очакват финалните надписи, а пък ако видят и надписа край, ще е най-добре, което означава всъщност с други думи, че всички искаме да бъде формирано редовно правителство, стабилно такова, което да може да решава въпросите на българските граждани с необходимата политическа подкрепа. А за целта, освен послания, които да се харесат на избирателите, а ние като служебно правителство пък сме се заели да няма съмнение, че има изкривявания на вот и че има и купен вот. В път и сме увеличили усилията си в тази посока в сравнение с предишните избори, макар че никой не каза за предишните, че не са били честни и прозрачни. Така или иначе, имайки и опита от предишните избори, сме насочили вниманието си наистина към увеличаване в път и на мерките, които се взимат, тип по отношение на купения вод, там са МВР и прокуратурата работят, и по отношение на машините, там пък работи Министерство на електронното управление. Така че ние действаме в тази посока. Призовавам гражданите да гласуват масово, тъй като дори да има някъде пробив да се е случило нещо, което е илюзия да си правим, че някъде няма опити за купен вот и такива подобни действия. Масовото гласуване на 27-ми ще ги елиминира още повече, почти ще ги сведе до нула, пък и е по-добре да има масово гласуване с голям процент на активност, за да има и по-голяма представителност следващото Народно събрание, 51-во мисля, че е поред. Даже съм сигурен. Така че това е нашия призив. Ние от нашата страна, казах, сме взели мерки да няма манипулации. Остава и избирателите да припознаят някои от посланията, които му отправят политиците и да им повярват.